Биологичното земеделие процъфтява у нас. Като доказателство за това е забележителният му ръст през 2012 година. Тази добра новина съобщиха от Министерството на земеделието и храните по време на семинар, организиран от фондация Биоселена. През 2012 година общо операторите в биоземеделието у нас са 2016, което включва производители, търговци, преработватели в системата на контрол. Биологично отглежданите култури вече са на площ от 40 378 хектара. През 2012 година има двоен ръст на площите в преход. За миналата година най-предпочитани от земеделските производители са зърнено-житните, техническите култури и трайните насаждения. През 2012 година е забележителен ръстът на биологично отглеждания овес, чието площи са нараснали почти 3 пъти спрямо 2011 година. Засилен интерес се отчита към групата на орехоплодните култури – орех, бадем, кестен, чието площи през 2012 година са около 3000 хектара повече. Статистиката на Министерството на земеделието и храните сочи и увеличение на площите с биологично отглеждани винени лозя. Нарастват и площите с биологични плодове и зеленчуци. Биологичното животновътство също бележи ръст. Специално през 2012 година най-голям е ръста на овцете, които са с около 2500 повече. В сравнение с 2011 година съвсем лек спад се наблюдава при козите, отглеждани по биологичен начин. Говедата, интересното е, че през миналата година имаше регистрирани около 200 бизона в система на контрол. Тази година те са с 60 броя повече, т.е. и при тях се наблюдава значителен ръст. Същата тенденция се наблюдава и при броя на пчелните семейства. Абсолютно обяснимо с отличните качества на българския биологично произведен пчелен мед и неговото приемане както на европейския, така и на световния пазар. Реално ръста на пчелните семейства през 2012 година също е висок. От около 59 000 пчелни семейства през 2011 година, през 2012 година са близо 85 000. От 2006 година, със старта на предлагането на биологични продукти у нас, този пазар бележи непрекъснат растеж. При нас има ръст от 40% на годишна база. За тази година очакваме 25% ръст като членове. Нови продукти. Ще се радваме много да видим все повече възможности за биохрани в ресторантите. Искам така да го обърна, тъй като до голяма степен половината от консумацията е в ресторантите. Ресторантите са голям канал, който в момента не използва биопродукти. Не е необходимо да се създават чисто биоресторанти или чисто биопродукти. На Запад има много хубава практика. Можеш спокойно да кажеш, ето тази салата е с биодомати или с биокраставици. Това, което ти е възможно да намериш, сезонно да намериш, да предложиш прясен продукт на в ресторантите. Това е една страхотна инициатива от Запада, която се надяваме да популяризираме всички заедно в страната и тя да започне да се появява. Също ще се радваме и ако заедно с органите, които отговарят за това, да започнем да работим след няколко години да виждаме биохрани в детски градини и в училищата. Разбира се, в тази посока не липсват добрите примери, които и ние трябва да последваме. Миналата година бяхме с една група фермери във Франция, един департамент френски, който е с население 500 000 души. Във всичките 50 училища, училищните столове готвиха само биопродукти. Това е френски департамент, който е на първо място по производство и консумация на биопродукти в цяла Франция. И площите им бяха колкото на цяла България. Така че, когато има местни фермери, които доставят храни на детски градини, примерно и на училища, въпреки че е субсидирано от държавата, това съответно стимулира производители, повече производители, които произвеждат повече продукти и може да бъде един много добър начин да се отпуши малко консумацията и продажбите на тези биопродукти. Въпреки нарастващата популярност на биологичните продукти у нас, все още има хора, които се съмняват в автентичността им. Има сериозен контрол и от страна на държавата, и от страна на частните сертифициращи органи. Ние сме една от най-добре контролираните в Европа държави. Първо, защото сме малко и се познаваме всички. И второ, защото всички гледат сериозно на нещата, които правят. И това също сериозно ще работим като асоциация тази година, да създаваме доверие от страна на консуматорите, да не се притесняват, биологичните продукти в България са биологични.